Защо се заяждат? Умът ми не го побира. Сякаш сме убили някой от тях. Аз знам какъв им е проблемът. Отивам да видя мама. Чакай, идвам и аз. А ти стой тук, чули? Сега разбрах защо Мурат ни държеше далече от вас. Мамо, какъв беше този скандал? Няма значение. Какво искат от нас? Какво сме им направили? Виж, трябва да ти кажа нещо. Знаеш ли, че... Вземете си багажа и слезте долу. Стига с този заек, стига! Няма го! Какво да направим? Престани, да. Виж колко е тъжен. Мама ни чака долу. Вие останете, щом искате, аз тръгвам. И на Памук не му е харесало тук, скъпи. Може пък да го намерим навън. Ела. И двамата прекалихте. Не трябва да се говори така. Тази жена не разбира от дума. Мама е права. Аз се засрамих. От какво се засрамих? Не чули как ме обиждаше? Да й бях фраснал един в мутрата, че да я видим тогава. Слезте долу, деца, сега идвам. Баран? Какво правиш? На кой не ми споменава името? Взимай си децата и се махай от града ни. И повече не се връщай. Ясно ли е? Хайде! Госпожо Нарин, колко още мислехте, че ще криете истината? За глупаци ли ни взехте? Добре. Тръгваме си. Ето, събрах си багажа. Ще прехвърлиш земята на Чичо. Разбрали? Ще те гръмна и окото ми няма да мигне. Добре, стига. Свали пистолета. Какво? Изплаши ли се? Надолу се перчеше. Най-добре да те убия и всичко да свърши. Баран!
Боже! Какво беше това? Фарат, ти чакай тук. Къде е Баран? Къде е Баран? Юзлен, заключи портата. Никой да не влиза. И нарине горе. Ела, чедо. Ела. Не се бой. Ела. Сине, какво направи? Какво направи Баран? Излез. Махай се от тук бързо. Бягай. Мамо, не я докосвай. Какво направи на мама? Какво и направи, мамо? Баран, какво стана, сине? Не беше нарочно, Чичо. Добре, спокойно. Чакай ме тук. Чакай спокойно. Нарин, Батко, батко, какво стана? батко Баран. Ако не бях отишла, можеше да я убие. Не знам. Фарат, погрижи се за Баран. Нарин, Нарин, Нарин! Успокой се, момиче. Къде е пистолетът? Скрих го. Къде? Под дивана. Сложих го под дивана. Миличък, мама сега ще дойде. Не се бой, всичко е наред. Мръсно животно. Какво направи? Какво направи? Остани ме! Защо крещиш? Тичай да доведеш Акиф бързо. Спокойно, добре съм. Иди при Ада, да не направи някоя глупост. Помислих, че е нещо страшно, а то дръскотина. Каква дръскотина? Опитахте се да убиете майка ми. Майя, Фарат, изведи сестра си, хайде. Извикайте линейка. Бог те опазил, само дръскотина. Ще мине бързо, не се бой. Мръсник! Стига си крещяла. Влизай вътре. Върви при майка си. Проклети да сте! Няма страшно, сине, Чичо ти е тук. Спокойно, чули? Спокойно. Щях да пометна от страх. еми не, ти къде се губиш? Къпеха съм. Рюзгер, стоплих ти мляко, пини си. Сине, какво става? Какво му е? Млек, извикай лекар бързо. Звънях, мамо, бил заед. Щел да дойде след малко. Божичко, помогни ни. Батко, какво ще правим, а ако се оплачат в полицията? Ти не бери грижа, братовчетки. Нищо няма да стане. Сега слез долу. Хайде. Добре съм, не се тревожете. Как да не се тревожим? Виж си ръката! Къде е Рюзгер? Много се е изплашил. Намерете го веднага. Ще го доведа. Можеш ли да станеш? Ела да седнеш тук. Чакай. Полека. Кендалага! Какво има? На детето му стана нещо. Какво му е? Трепери, не диша. Майка каза да го заведем в болницата. Абе, аз на всички ви... Рюзгер, сине, погледни ме. Рюзгер? Синко. Отдръпнете се малко, няма въздух детето. Мамо, къде спредне Рюзгер? В чантата ми. Къде е? Къде е? Във вътрешния джоб. Чакай. Не мърдай, мамо, Ада ще му го занесе. Що за хора сте вие? Първо майка ми, а сега и брат ми. Блъквай! Аз ли съм ви виновен за всичко? Ако не беше дошла, ако беше пратила само пълномощното, това нямаше да се случи и щеше да имаш пари.
Рюзгяр? Извикахте ли лекар? Да. Да не го закарам с колата? По-зле му е, като лежи. Да го изправим. Какво му направихте? Не го пипай! Дръпни се! Ето, дишай. Поеми си въздух. Аз съм тук, спокойно. Сине, ако я беше убил. Жаля за баща ти. Сега и ти ли ще ме почерниш? Цял живот в затвора ли искаш да гниеш? Майка ти е права. Ти полудя ли? Ума ли си загуби? Стига, оставете ме на мира. Браво, скъпи. Мина, готово. Хайде да си вървим. Вие не сте хора. Отвръщавам се от вас. Я по-кротко. Що за възпитание е това? За възпитание ли говориш? Видяхме вие как възпитавате. А да, тя е твоя баба. Не, тя не ми е никаква баба. Ако обичаше татко поне малко, нямаше да позволи да се държат така с нас. Простреляха жената на сина ти. Знаеш ли колко много я обичаше баща ми? И ако сега гледа отгоре, сигурно плаче. Проклети да сте и вие, и къщата ви! Мили Боже, защо проклей нас? Ние какво сме направили? Какво? Рюзгяр, стой, ще паднеш. Ще си платите за всичко. Затваряй си устата да не те набия. Кой си ти, че ще ме биеш, бе? В гората ли живееш? Боже мили, махай ми се от очите, преди да съм побезнал. Добре, стига. Каквато майката, такава е щерката. Какво да очакваш от една курва? Нарин, върви при жените, хайде! Спокойно ще скрия баран на сигурно място. Идва при мен. Къде другаде ще ходи? Миличкият ми, какво ти беше? Изплаши се. Не можеше да си поеме въздух. Малка дръскотина. Изобщо не ме боли. Вижте само. Нашите деца кръвни врагове на нейните, и то след толкова години. Потърсете вината в себе си. И тя е ваша снаха. А вижте как я посрещнахте. Какво да правят децата? Лъжа ли е? Женицата нищо не знае. Няма представа, че Мурата имал друга жена. Нямаше да се омъжи, ако знаеше. Млък, я зле млък. Отивам да видя сам.
Ще пиете антибиотик, за да предотвратим инфекцията. Трябва ви и превръзка. Ще дадете ръката известно време. За сега толкова. Благодаря, докторе. Видя ли? Нищо ми няма. Не вярвам на този доктор. Дори не попита от какво е раната. Явно е човек на Кендал. Мамо, трябва да те види истински лекар. Деца, спрете, нека се успокоим. Какво чакаме, мамо? Няма да си замълчим, нали? Какво правиш? Ало, искам да подам сигнал. Какво правиш? Ти нормален ли си? Кой дявол ви изпрати тук? От качалка. Ти чуваш ли се? Върни се. Не пипай дъщеря ми. Я се сядай на мястото. Изрод, престани! Да не мислиш, че това ще ти се размине. Чуйте ме. Затваряйте си устите, за да не ви ги затворя аз. Още една грешка и ще ви убия. Тази нощ спи спокойно. Заключи ги в стаята. Никъде не могат да отидат. А какво ще стане после? Ако отидат в жандармерията утре? Тази вечер да са тук, а утре да вървят в ада, ако искат. Ако приберат сина ми, заради тях ще умра, да знаеш. Кой ще го прибере? Какво е станало? Нищо и никаква дръскотина. Кендал. Младо момче с пистолет в ръка дърпа спусъка. За това наказание няма ли? Кой каза, че е държал пистолет? Ако някой пита, ще кажете, че днес Баран не е бил тук. Ясно ли е? Как така? Днес не е идвал и толкова. Аз съм го пуснал да се види с приятели. По пистолета няма отпечатъци и кобурът е у мен. А когато онези си тръгнат, ще почистите всичко. Чухте ли? А раната на жената? Момиче помисли. Паднала и се охлузила. Как ще разберат? А ако извика такив за свидетел? Няма страшно. Него го изучи баща ми. Няма да ни предаде. Сине, не знам какво ще правиш с пистолета. Иди и го върни. Виж какви ядове ни докара. Майко, Какво, майко? Не искам оръжие в дома си, това е. добре, добре. Лягайте си, хайде. Мислиш, че е геройство да размахваш пистолет, така ли? Това, което ти направи, не е геройство, а чиста глупост. Не очаквай да се разкая, Войчо. Откакто онези дойдоха за нас, няма покой. Я стига, повтаряш като папагал. Жената дори не знаеше, че съществувате. Останала на улицата с трите си деца. Искаше да продаде парцела, за да може да ги изхрани. Толкова ли си глупав? Кажи ми. Явно си. Защото слушаш само чичо си. Вместо да станеш човек като баща си, искаш да си прост тъга като чичо си. По-добре да съм слуга на Чичо, отколкото да се срамувам от сина си като татко. Баран, тръгнал си по лош път. Ако се водиш по Чичо си, ще прекараш живота си в затвора. Като теб ли, Войчо? И ти ли се водеше по Чичо? Седни си на мястото. Седни, казах! Батко, Да, кажи. момичето знае истината. Какво? Ти чуваш ли се? Так му влизах в стаята и момичето ме спря. Колко още мислихте да криете истината, ме попита. Кой ти го каза? Онази лудата ли? Не, другата.
Откъде ще е разбрала? Няма как. А защо ми го каза тогава? Вие за глупаци ли не мислихте, каза? Не. Говорила е за земята. Майка й нали се видяла с Махмуд. Това е. Дано да е така. Много ме е страх, че ще научат истината. Братовчетки, не се бой. Бъди спокойна. Тайната я знаем само майка, аз и ти. И ще отнесем в гроба. Сега иди да си починеш. Върви. Докато бях вътре и борях дните и минутите, не можех да бъда до детето си. Не видях как израсна. Знаеш ли каква рана е това? Добре, всеки допуска грешки. Ти си изтърпял наказанието си. Да, изтърпях го. Бях наказан, но свърши ли? Не. Ето тук е, сине. Тук. Нощем е в сънищата ми. Денем е пред очите ми. Такава грешка се изплаща цял живот, синко. Ти това ли искаш? Войчо, ако го исках, щях да й пръсна черпа. Исках само да ги изгоня. Че ти кой си, синко? Кого плаши с оръжие? Много смел ли стана? Затова ти казвам, Чичо ти е лош пример. Мястото ви не е тук. Той е мой баща.
Не се бой, аз съм. Какво искаш? Може ли да поговорим? Няма за какво да говоря с теб. Само няколко минути. Моля те. Дойдох да те помоля за сина си. Моите деца видяха как стрелят по майка им. Баран е много млад. Луда глава е. И ти имаш деца. Бог да ги поживи. Никога ли не са грешали? Моят син и на мравката път прави. Чува и да се карате на двора. И ви е разбрал погрешно. Какво искаш от мен? Прости му. Аз си имам само него. Заради него живея. Не подавай жалба. Не му съсипвай бъдещето. Моля те като майка.